Здравейте, уважаеми онлайн зрители! Днес Колекционер БГ има възможността да ви представи най-голямата фънко-поп колекция в България, ако не и на Балканите, и то именно колекцията на Ванеса Тодорова. Здравей, Ванеса! Благодарим за възможността да покажем твоята колекция на нашите зрители и благодарим за гостоприемството. Аз благодаря, че се свързахте с мен и наистина ще се радвам да покажем на всички какво стои тук зад нас и да им разкажем малко повече за фънко-поп и всичко свързано с тях като цяло. Супер! А преди фънко-поп, можеш ли да ни споделиш 3 неща за себе си? Първото и най-очевидно нещо е, че аз съм колекционер-маняк. Обожавам приключенията и обожавам да пътувам като цяло всякакви такива неща. Супер много ми харесват. Коя е най-екзотичната дестинация, която си посетила до момента? Най-екзотичната е, мисля, че остров Маврици, да, който е изключително красив. Аз го посетих в един сезон, по-скоро период, в който не беше много приятен, точно след един ураган. Буквално след като пристигнах в фоайето на хотела, имаше още щети от този ураган. И океана беше доста бурен в следващите няколко дни, така че успях само до някъде да вляза в него. Имаше дори някакви огромни пипала от някакви животни на плажа, които съм документирала, но беше наистина изключително красиво. Не мисля, че има толкова красиво небе, което съм виждала на друго място. Дори когато няма слънце, слънцето те изгаря като цяло и е уникално. Мисля, че всеки трябва да посети нещо такова. Въпреки щетите от урагана, все пак е било приятно преживяване. Да, беше страхотно наистина. Няма как имаше в следващите дни по-хубаво време, температури и като цяло беше супер, да. Няма как да не попитам, все пак основата на разговора ни е именно фънко-поп колекцията. Остров Маврици има ли магазин, в който се продават фънко-поп фигурки? Не знам. Не е имало такъв, поне от това, което спях да видя. Те са доста в тези екзотични дестинации. Всъщност не се показва тази страна на нещата, че хората живеят доста по-примитивно и по-обикновено. Буквално извън твоята хотелска зона всичко останало е в доста окаян вид, за съжаление. И хората живеят много обикновено, така че не мисля, че има такъв. Имам фънко-поп фигурка, която е ходила на Маврици. И всъщност тя е моята травел фигурка, която я водя на много дестинации с мен. А доста често се случва да я забравям, за съжаление. И после ме е яд, че не съм успяла да я взема. И тя всъщност е Чип, която е ето тук. Да. Тя е твой модел ли е за социалните мрежи? Травел фигурка? Да, и всъщност аз винаги съм искала да имам травел фигурка, но понеже избора беше много сложен коя да избера, избрах Чип, защото нещата, както той е счупена чашка, не винаги са перфектни, но са окей такива, каквито са и ако ги приемеш всъщност, нещата стават много по-приятни. Така че той винаги ми е едно напомняне, когато хода някъде, че дори нещо да не е перфектно, всъщност трябва да го обичаме такова, каквото е. Много красиво. Спомняш ли си кога постави началото на тази колекция и с коя фигурка? Самото начало на колекцията започна 2019, когато с баща ми ходихме на едно пътуване до Англия. И тогава за пръв път си купих 3 фънко-поп фигурки. Даже в музея на Мадам Тюсо имаше такъв магазин за сувенири и там се продаваха, даже на някаква оферта бяха. И тогава взех 3. Едната беше на Черната пантера, другата беше на Грут от Пазителите на галактиката и третата беше на Тор, която подарих на една моя приятелка, най-добрата ми приятелка. И всъщност това са първите ми 2 фънко-поп фигурки, които стартират 2019. Но вече има си по-дълга история за цялата тази масова колекция. Да. Като цяло от 2020 се разрасна до към 50-тина, може би, пак около края на годината. И може би до 2022, може би към септември, мисля, че имах към 200 и няколко фигурки, защото тогава си спомням, че имаше от фънко групата едно момче, което имаше 240, може би, имаше повече от мен. И в последствие, след 2022, може би до 2023, за една година станаха към 800.
това е момента, в Да. който спирачките са спрели да Да, работят. тогава се случи всичко и 2024 май месец всъщност станаха 1000 фигурки. Даже имам фотосесия с торта за 1000 фигурки. Следващата мисля да е на 1500. По пътя до 1500. Колко са в момента? Имаш ли точна бройка сега днес Ами по време в на снимане? момента са 1303, мисля, че. Окей, найс. Ще се опитаме с колегите да увеличим тази бройка, като обещавам, не сме ги събрали от твоите рафтове, докато ни показвате колекцията до момента. Дано да са такива, които нямаш. Благодаря! Вау! По една от колегите от екипа. Вау! Това не го очаквах. Добре. Значи тук наистина ме хващате, защото аз нямам аниме. Окей. От всичко останало, което колекционирам, нали, както виждаме Дисни, имаме на Хари Потър, имаме DC, Марвел, филмови, телевизионни, музикални, всякакви анимейшън. Аз на аниме може би имам 3-4 фигурки, да. Така че това ще бъде, може би, събитие да направим най-после аниме рафт. И започваме с Наруто, най-популярното аниме. Без да обиждаме Dragon Ball Z, One Piece, но Ще ги Наруто е разгледам. най-популярното в Western Side страните. Ами виж, Наруто е единственото аниме, което съм гледала като дете. И единственото аниме, което харесвам. И тук е момента всички аниме фенове да ме разпънат на кръст. Не знам защо това аниме, просто аниме, манга и всякакви такива нещо не ме хваща. Но Наруто много си го спомням, като малко съм го гледала 1000 пъти. Може би постоянно репитваха епизодите. И даже имам някои, които си ги спомням наизуст. Но нямам фигурка на Наруто, не знам, може би не ме е грабнала, защото ако харесвам Дисни и обожавам всъщност, много фигурки ги купувам и защото тяхната визия ме грабва и всъщност в последствие се случва много често, когато си купя някоя Funko Pop фигурка, която не знам нищо за нея, след това става така, че живота ми поднася някаква изненада и аз се запознавам с филма и съм супер щастлива, че съм си я купила. Или се случват трагедии, когато не си купувам някоя Funko Pop фигурка и си казвам, следващия път тя се изчерпва и след това, да, така стана с един Disney сериал, Gummy Bears. Аз го изгледах, пуснах си го в Disney Plus да го гледам и след това много исках да си купа мечетата. За съжаление, голяма част от тях седяха доста време в онлайн сайтовете. Аз не си ги купих и сега ги няма. Никъде, да. Колеги, помагайте. А иначе, както каза преди малко, случва се да намериш или да си закупиш една фигурка от една колекция, от една тема, от един филм и след това е някак неприятно сигурно тя да стои сама. Ами да, много често се случва така. Като цяло, от филмовите ми фигурки, повечето са вдъхновени от сериали, които съм гледала, примерно La Casa de Papel, но има такива, които, примерно на Индиана Джонс има една супер яка фигурка, която, както го гони онази огромната топка, да, нея си я купих и след това изгледах Индиана Джонс и след като го изгледах, естествено добавих допълнителни фигурки към тази колекция. Найс, Да. very nice. Ма вие ме разбихте с тези фигурки. И това го нямам. Yes. Единствената, която имам е тази, но не е тази. Тоест, Окей. тя е, как се Фриза? казва? Фриза. Да, но не изглежда така. Окей. Да. Окей. Вау. Ма вие откъде ги взехте? Именно от екипа от наши наличности. И се събрахме и казахме, че ще добавим по една фигурка. Задължително. Вау. За да увеличим броя на Не, това е колекция. много добро. Да, може би И тази малкият- голямата ми е любима. Найс. А малкият господин, доколкото аз знам, е от Blind Box серия с Groot. Радваме се, че не се дублират. Да, И- това е уникално, че не сте дублират. Аз имам история и за това. Окей. Когато някой се опитва да ми подари Funko Pop, Да, моля те, кажи какво се случва. Въпросът, който си бях подготвил, беше всички твои приятели и познати и колеги ли знаят за това ти хоби и какво се случва, като имаме повод. ами всъщност, мисля, че всички, които са ми, така да кажа, най-близки около мен, са наясно за хобито ми и за мащабите му всъщност. Има такива, които може би знаят нещо загаднато, но не са наясно всъщност какво се случва. Ами като цяло, никой от семейството ми по принцип не ми подарява нищо свързано с моите хобита, което, нали, изглежда твърде жалко. Единствено баща ми веднъж се опита
да ме зарадва и да ми купи Funko Pop фигурка. Беше супер, нали, развеселен как е успял, мисията е уникална. Ти 100% я нямаш тази Funko Pop фигурка. Изведнъж идва с една Funko Pop фигурка, купена от фришопа. Не беше фалшива. На кралица Елизабет. Аз имам целия сет на кралското семейство. Той беше дал, мисля, че 40 евро за нея, което си е жив обир, буквално, за Funko Pop фигурка. Но единственото добро нещо, което така да кажа, е, че всъщност след като кралицата умря, преди това имаше серия, нали, с кралицата, те се бяха изчерпали. След като тя почина, направиха допълнително от същата фигурка още бройки и надписа вече не е Royal Family, а е Funko. Така че може да броим, че с кутията фигурката е различна. Да. Yes. Да. Не я вадим от кутията и тя е различна, иначе е абсолютно еднаква, да. За това също исках да говоря с теб. Много голяма част от колекцията ти е така нареченото loose. Определени фигури виждаме, че ще си останат sealed. Да. Твоята лична нагласа към цялата тази тема. Дали подобни колекционерски предмети да се ползват с функцията, за която са измислени, или да стоят в кутийка запечатани? Ами аз бях качила един клип, който стана доста известен и там много хора в коментарите всъщност се възмущаваха за това, че Funko Pop фигурките са съсипани, че всъщност след като вече не са в кутия, нали, смисъл истинските колекционери не си вадят Funko Pop фигурките, при което аз съм напълно съгласна с тази гледна точка и хората, които смятат така и са колекционери на Funko и не само на Funko, като цяло и на много други неща, имат абсолютното право да си задържат фигурките в кутия. Аз за себе си лично смятам, че ми е по-приятно да ги виждам в този вид. Всъщност мащабите им не позволяват, ако можете да си представите тази бройка, която е в кутии, може би трябва да ми покрие всички стени в къщата и пак няма да стигнат стените. Съответно, няма как това да се случи. Аз не съжалявам, че те са по този начин. Не ги смятам за изгубили стойност. И всъщност те за мен нямат пазарна стойност, защото аз нямам никакво намерение да ги продавам. Най-отекчителният разговор, който мога да вода с някой, когато разбере колко Funko Pop фигурки има, ми каза: "О, това е супер инвестиция в бъдещето, ти ще изкараш много пари." Не, няма да изкарам много пари, защото няма никога да ги продам. Нямам такова намерение, нали, не се казва никога. Но за мен те са си абсолютно окей. Аз всъщност не съм им изхвърлила кутиите, това е интересен факт. Кутиите им са прибрани. Всъщност аз разбрах, че от една колекционерка, която се свързах с нея през Инстаграм, тя е колекционер в Англия. Мисля, че има 6000 Funko Pop фигурки. Да, в смисъл близо е до световния рекорд. И видях тя как си ги пази и всъщност се оказа, че кутиите могат да се сгъват по един определен начин, който ги прави буквално като лист. След като сгъна кутиите, ги събирам буквално в едно тесте с едно ластиче и така няколко тестета и си ги пазя в другата стая в едни кутии. А самите инсърти на всеки един, когато сгъвам кутията, лепя хартиено тиксо, защото ако залепя друго ще остане, нали, и ще го навреди и пише коя е фигурката. Оттам те отиват в кашони и кашоните отиват под стълбището на голямата къща. И някога, ако трябва, в момента ако ми кажеш: "Искам да ми дадеш тази Funko Pop фигурка с кутия, давам ти 1000 лева", това няма как да се случи. Защото ще ми бъде нужно сигурно седмици, за да открия кое къде е. Да. Така че да знаете, всичко е с респект към хобито. Да. В смисъл, те са запазени, мен ми е жал да ги изхвърля, няма как да се случи. Но просто нямам как да ги държа. Опитвах всякакви варианти, мисля за кутии, но те са 1300 и няма как просто тези кутии да седат никъде. Буквално. 1300 различни, както видяхме и в видеото до момента, има видове, размери. Какви са основните именно видове Funko Pop фигури в твоята колекция? Наблягаш ли на нещо? Ами, така, най-много имам Funko Pop фигурки, които са абсолютните обикновени поп фигурки, като вид. Това, което виждаме тук, е сода. Не знам дали сте виждали Funko содите. Те идват в едни кенчета, които са метални и са точно като соди. Даже бях гледала в някои клипове и искам да го направя, да се сложа един хладилник, мини-бар,
и вътре да си нареда кутиите от содите, което не знам дали няма да ги окисли, но това е сода. Както виждаме, те е много по-малка фигурка. Някои фигурки, както виждаме, вървят с тези малки приятели, но те пак си остават Funko Pop. Твоето мнение за експанзията на Funko бранда и в Kinder Surprise какво е? Ами аз имам събрани 3 серии от Kinder Surprise яйцата, двете на Хари Потър и едната на DC. А Stranger Things, сега е време и за феновете на Stranger Things да ме разпънат така, не съм гледала и не харесвам. И аз не остава време. Много ми е интересен сериал, от цялата информация е в интернет, но няма време, така че моля ви. Аз наистина не знам, аз не мога да кажа, че сериала не е добър, защото никога не съм го поглеждала, но още може би не му е дошло времето, но не аз събирах, защото наистина не ме е грабна. Като цяло, уникално е това, което се случва. Аз обожавам шоколад и киндер. Единствено, не ми харесва, че много бавно като темпове се случва и много малко серии. Мисля, че е време да пусна Дисни серия, като голям Дисни фен. И стискаме палци. Ако ме видите в Lidl да разтръскам яйцата, видях такива, които си носят везнички да ги мерят на кантарче. Да. Не ги мера на кантарче, просто ги разтръскваш. Имах една приятелка, тя така хубава фенка на Хари Потър и беше отчаяна, защото се падаха само тези гривничките. И аз си казвам, човек, той е супер obvious. В смисъл, просто разтръскваш и ако не дрънка, значи е някаква пълен шит. Да, аз и тези ги събрах, покрай тях, но като цяло е готино, да. Мисля, че трябва да има повече такива неща. С мой много добър приятел от град Шумен, който се казва Марио и татуиран с Супер Марио и подскака при ръм паркур, тотален Супер Марио от игрите. Точно така му търсех къде са хубавите фигурки в яйцата на Супер Марио. Лесно е да се разпознаят. Ама имаше и Супер Марио ли? Да, преди 2 години за пръв път, миналата година отново. Ама не са били Фанко. Тук вече съм неподготвен. Не знам дали мисля, че не са били, да. Не са. Мисля, че не са били. Между това аз нямам фигурка на Супер Марио, а като малка много играх, не знам защо. Нямам, да. Това е добра тема. И докато най-мини фигурите и тези в Киндер яйцата са в долния рейндж на спектъра, то Хари Потър в другата стая към кои спада? Имаме Хари Потър, който е 18 инча, той е от най-големите. Мисля, че имаме Батман, който е същия 18 инча, аз го нямам. А те ли са джъмбо? Или в смисъл, как бяха категориите? Значи има, тези са, мисля, че... тук ще излъжа хората, но не знам колко инча са. 3 и няколко, мисля, че са. Или 4 инча са по-скоро. Имаме 10 инча фигурки, които са... Имам Грогу, който е голям от Star Wars, който е 10 инча. И най-големия 18 инча е на Хари Потър. Има и едни, които са супер сайз, те са мисля, че 8 инча. Okay. От тях също имам. Може би някой хълкотата, да. Горе имам и влакчета. Това са такива фигурки, които са... Имам на Дисни, ето тук го имаме същия влак. Той е на Nightmare Before Christmas, т.е. те си имат такива дупки за влакче и се скачват една за друга, за да вървят. Nice. Да. Има и BT Pops, които скоро нашумяха и те са тези мъничките, които са като мини. Даже исках скоро да си купя на къщата на Лило и Стич. BT Pops, но се изчерпа и пак ми е много гадно. Но имам, мисля, че почти всичко. Имам дори Funko Pop значки. Yes. Да, които са метални. Какво е мнението ти за Willy Wonka Golden Ticket 2-pack? Кутията от 2016 и нарочно съм се записал, за да не объркам нещо. Защото бърз ресърч онлайн ни показа, че това в момента е най-скъпата Да, мисля, че фигурка. 10 бройки в света ли бяха? Да. Да, 10 бройки в света. Се очаква горе-долу около времето, в което снимаме това видео, въпросната фигурка втора от 10 да излезе на търг, където се очаква да достигне до $1 милион. Ами виж, тези така наречени легендарни фигурки, които излизат, тя мисля, че на Комикон беше излязла, като цяло трябва да има, за да може... Мисля, че това кара големите колекционери да обръщат внимание на целия бранд Funko и оттам по-малките хора да се запознават. Трябва да има такова състезание, за да може Funko да се развива. Така че аз съм за. Като цяло, мисля, точно тази фигурка е създадена с точно този маркетингов цел, защото все пак знаем да ти се падне Golden Ticket от Willy Wonka е повече от частица от тоталията, така че мисля, че точно си пасва и се случва точно като във филма, но в реалния живот. Това да съществува такава фигурка и ти да имаш възможността да я притежаваш.
Намираме се в Дисни стаята, но впечатление правят и отделни секции, като тази на Хари Потър. Да. Кои други феномени на поп културата са ти любими, освен Дисни? Като цяло аз обожавам Дисни, те се разраснаха изключително много. Преди те също бяха в другата стая и когато вече стана ясно, че няма как да се случи, трябваше да се направи цяла Дисни стая. Освен Хари Потър, много ми харесват музикалните Funko Pop фигурки и като цяло, като стана въпрос за различните видове, се сетих, че от музикалните фигурки имам и албуми, които са, имам на Шакира, на Майкъл Джексън. Да, те са в такива като кутии. Също имам ковър фигурки, които са като корици. Тези ковър, освен ето тук, както са на Дисни, ги имаме и на DC. Също имам фигурки на Марвел. Много ми харесват анимейшън фигурките. Обожавам рафта си на Care Bear, който е, да, има една много скъпа фигурка на Care Bear, която мисля, че се продава за повече от 200 паунда. Тя е Bedtime Bear. Okay. И тъй като не можах да се здобия с нея, защото тя отдавна е излязла и вече съответно е супер овъррейтната, се здобих с сода на същата мечка, така че мисля, че се препокрива. Също имам на много сериали и филмови като цяло, които ми харесват и ми правят впечатление. На видеоигри имам някои фигурки. Като казваш видеоигри, можем ли да твърдим, че колекцията Hercules спада към играта PlayStation, към играта за PlayStation 1, която вече е толкова култова през годините, или за теб репрезентват именно Disney анимацията? Ами аз от теб разбирам, че всъщност ще има игра, така че за мен може би репрезентват Disney. Като цяло Херкулес е едно от любимите ми детски, наистина го обожавам. Аз като цяло съм луд фен на гръцката митология и още като го видях просто Хадес, между другото аз го нямам във версията, в която най-много искам, когато става червен и се ядосва. Да. Има го в такъв чейс вариант, да. И всъщност може да споменем на хората, че на всеки 6 фигурки, когато някоя фигурка е обявено, че има чейс версия, на всеки 6 една е чейс и е различна фигурка. Тя по принцип се пада на късмет. Мен ми се е случило да ми се пада на късмет, когато съм си поръчвала. И мисля, че в другите държави повече държат на това да запазят всъщност на някой да му се падне просто е така, докато тук забелязвам, че има тенденция тези чейс фигурки да се прибират и да се продават за по-високи цени. Да, тенденция, която е добила наименованието скалпер. Виждаме и при Покемон, при Yu-Gi-Oh, при видеоигри, хора, които само единствено искат да препродадат. Нямат никакви колекционерски. Като Hot Wheels количките, да. Те отиват и тарашат всичко и накрая ги пускат в OLX. Да. И развалят хобито на много хора. Ами те всъщност повечето хора, забелязвам дори от тези, които колекционират Funko Pop, че всъщност купуват фигурките с идеята, че после те ще нараснат като стойност и ще бъдат продадени от тях. Да, окей, всеки има правото на бизнес идеи, но с теб именно говорим за една колекция, която се оценява с качествата си. Да, абсолютно. И чарай. Изключая основната поредица от фигурки, независимо от размера, какви други разновидности продукти на Funko имаш? Освен отделните, имаме ето това, което между другото аз началото си мислех, че наистина има зърнена закуска и всъщност се оказа, че е имало такива, които са с зърнена закуска някога и хората буквално са си изхвърли зърнената закуска, за да си извадят този малкия. Тук в случая е с тениска. Те наскоро нашумяха и такива пакети, които са тениска и Funko Pop фигурка. Които са в такъв като подаръчен вариант и доста хора си ги купуват. Аз още не съм намерила фигурка, която да ми хареса. Също имаме Funkoverse, която е игра. Настолна игра. Тя се играе от 2 човека в случая, защото е мини варианта. Имам такава и за 4 човека, която е от Game of Thrones. Никога до сега не съм ги играла. Game of Thrones съм я отваряла веднъж. Тя всъщност ми е от eBay и не беше чисто нова. Но си имаше всички неща към нея. И аз, понеже съм и пъзел маняк, имаме и Funko пъзел, 500 части, горе-долу за 2 часа и половина се справяме с него. Има доста различни. Има на Алиса, мисля, че и на Спяща красавица, които много ги искам, но те са излязли отдавна. Вселената на Funko като бранд
продължава да се разраства, както видяхме и Да. с тези артикули, които представи. Ти видя ли какво показаха на изложението в Сан Франциско за играчки преди седмица? Ами, видях Дисни фигурките всъщност. Мечпух, мисля, че имахме, Тайгър. Ами, те Не- са малко... Не са ли малко по-странни? Ами, странни са. Те наскоро издадоха и така наречената, как се казваше, фейст версия. Да. Там имаме няколко фейст фигурки на Мики и Мини, които приличат малко на тях, но тези сега са доста по-деформирани, така да ги кажа. Нали, идеята им е, може би, малко приличат на, като от Майнкрафт, между другото. Да, да. Да, смисъл са уж 3D, но като цяло много не... Пикселизирано 3D. Да, пикселизирано, да. Много не ми харесват. Фейс версията, горе-долу, да, готини са. Има такива, които всъщност преди, защото сега имаме Diamond фигурки, ето и там може да се видят, които са си абсолютно Diamond. Имало и такива Diamond, които са били само отвътре Diamond. Водили се глитър фигурки, да. Имаме от тях, имаме една Кербер, която е глитър, но само отвътре. Именно, че Funko Pop през годините получава все повече лицензии, свързани с всичко, що се отнася до поп културата. И Да. много добре са измислили името на бранда си, естествено. Но появява ли се фигурка тясно свързана с България? Ами, освен Виктор Крум от Хари Потър, която я има между другото, не мисля, че има такава Funko Pop фигурка. В мрежата по някой път има така наречените custom фигурки, които хората си измислят, дали могат да бъдат направени. Излизат някакви такива подигравателни на български политици. Слави Клашър. Също съм го виждала на Funko Pop. Но не е официално. Но не е официално, да. Всъщност тези къстъм версии са много яки и много често хората дори си правят такива. Има хора, които се занимават в другите държави с това да създават Funko Pop фигурки, които ги няма фактически. Те ги създават, като използват за база някои други Funko Pop фигурки, на които после добавят някои неща. Така че от лицензите има доста неща, които липсват. Примерно на Ледена епоха. Мисля, че всеки, който е гледал и е фен, би се зарадил. Не знам защо нямат лиценза. Между другото, това е добър въпрос да се зададе. Не съм наясно. Мисля, че няма нещо друго, което толкова да ми е интересно, защо всъщност го няма. И съм убеден, че така се чувстват и много други хора. Да, със сигурност. Определено ще си взема катеричката и саблезъбата тигърка. Да. Те на мен са ми любими персонажи. Ама не, аз скоро гледах, между другото ми беше излязло точно в Инстаграм. Някой беше направил, защото има такива, които правят на всички фигурки от една серия, примерно взимат едно детско Ариел. Да. И правят всички фигурки, които са излязли на Ариел до сега. Всяка една версия, която е от имаме поп, таун, няма значение от кое са. И бяха направили на Ice Age така, как може да изглеждат всички фигурки, ако излязат, и бяха много готини, между другото. Да. Има ли поредица, която Funko да са обявили официално и впоследствие да е била отказана, канцелирана? Ами до сега не. Мисля, че не се е случило. Аз, между другото, не следя много. Доста често се обявяват новите поредици, които ще излизат. Гледам да не ги следя, защото ме заболява главата като цяло. Аз гледам в последно време да се фокусирам главно върху Дисни и неща, които съм гледала, тясно свързани. Но в последствие, когато излязат вече на пазара и ги видя, и се случват нещата. Но гледам да не ги гледам, защото ще очаквам доста повече. И като ги видя вече е предсвършен факт и просто си ги купувам. Разбирам. Колекциониране с умереност и с респект към себе си. Да. В последно време, между другото, малко съм забавила темповете на колекцията, но нали, няма пропуски. Може би всеки месец си купувам поне по няколко Funko Pop фигурки. Зависи. Някой път наваксвам за цялата година. Особено покрай черен петък, тогава да. Да, тогава се случват най-големите покупки. Както каза и по-рано, ако някой желая да закупи тази фигурка за 1000 лева, което няма да се случи, именно ми идва идеята да попитам, а всъщност те разменяш ли с други колекционери? Ами до сега не се е случвало. Много хора са ме питали и като цяло ме питат, но не обичам.
да си давам вещите. Дори не обичам, като бях малка, събирах списания Браво и имах супер много плакати на дневниците на вампира. Okay. И аз не съм била никога от фен, но най-добрата ми приятелка много го гледаше и аз не ги показвах, защото знаех, че ще ми ги поиска. И се правих на луда и как да, нямам такива, нали? Та извън Funko фигурките, ако някой си хареса някоя фигурка, с удоволствие бих му предложила, ако я има в наличност, да му я купя и да му я подаря, но не обичам да се разделям точно с тези. В смисъл, всяка една си ми е ценна по някакъв начин и по-скоро бих закупила друга и да я дам, отколкото... Именно питам, за да може и други колекционери да знаем как стоят нещата и да не спамят в коментарите, това ми трябва, продай ми. Да, между другото бях качила един клип на Спонж Боб и Патрик, има един такъв двоен пакет, топак, и един... Мисля, някакво момченце не спря да ми пише постоянно под видеото, коментари, налично в Инстаграм, в ТикТок, навсякъде, продава ли се. И аз му обясних откъде съм я купила и че вече я няма и е изчерпана. Съответно, единственият му вариант е eBay и накрая ми ще се отказа, да. Също така, имам кратка интересна история. Добре. Преди 3 дни посетих кварталния магазин. Влизам за кафе, безалкохолни напитки, говоря се с момчето, което работи там. Той пита как сте, какво става с сайта. Казвам, супер сме, ще ходим да снимаме една огромна колекция Funko Pop. И служителят ми пита, на Ванеса ли? Всички я познаваме. Наистина? Да. Не, шегуваш се. Не, наистина така беше. И не, това не го вярвам. Да, и момчето започва да ми разказва. Ние имаме фейсбук група на България за Funko Pop. Ванеса, там, нейната колекция, всички я следваме. Викам, именно. Не, може би, щом така говори, сигурно го познавам. Аз знам няколко човека от групата, като лица са ми познати, нали, в коментари или така, но не мога да се сетя така, иначе кой може да бъде. И именно да запитам, имаш ли самишленици тук в България, които да споделят тази страст към Funko Pop не с препродажба цел? Ами да, имам доста... Между другото, покрай Funko Pop се запознах с доста хора и всъщност това да ни се вързва едно хоби. Се оказва, че по някакъв начин и живота ни се преплита и си помагаме и с много други неща, така че хобито действително ми донесе доста добри контакти с някакви хора, които наистина голяма част от тях ценя много. Със сигурност има хора, които колекционират. Тук в България като цяло повечето хора са на мнение, че това са глупости и че нещо, което реално е просто една пластмаса, нали, както биха се изразили повечето възрастни хора, няма смисъл, за тях всички са еднакви, няма никакъв смисъл това да се колекционира и всъщност е супер яко, когато влезеш в такова комюнити и има хора, които са като теб и всъщност разбират как се бършат фигурките една по една. И именно заради това, че ние от Колекционер БГ вярваме как всяко хоби на всяка личност заслужава интерес. Затова благодарим, че ни покани и възможността да снимаме твоята колекция. Защото ако някой някога е казал, че тези фигурки за него не представляват интерес и смисъл, то същия човек, извинявам се, че така ще го кажа, може да колекционира аудиотехника. Да. И какво ли още не. Идеята ни е да покажем, че всяко подобно занимание има своят чест, достоинство и смисъл. Да, абсолютно. Мисля, че всеки един човек, който колекционира, няма значение какво. Аз имам доста колекции извън Funko Pop. Това е негова страст и е важно той да го разбира. Въпреки, че хората в повечето случаи не го разбират, дори семейството ми, е така дядо ми, той за него Funko Pop са кукли, буквално. Той казва куклите, кога ще ги изхвърлиш. Въпреки всичко, той е виновника за това да има стая едно и той, баба ми, заедно са виновниците да загубим всички тези библиотеки заедно, така че той, въпреки че не разбира това, което правя, всъщност ме подкрепя по негов си начин и допринася за това хобито ми да успява да просъществува и не само той, като цяло всичките ми близки хора и цялото ми семейство. Така че аз съм им благодарна за това. Това наистина е страхотно и пожелаваме така на всеки колекционер да има съпорт. Да, и да не трябва да си крие пратките.
Да, защото наистина повечето хора в групите съм забелязала, че доста, особено от жените, и то в пъзел групата най-вече, постоянно са в обсъждане на това как си крият пратките, как мъжете им постоянно ги преследват, как вече ще ги изгонят от вкъщи. Да, в смисъл не се крият пратки, не крия пратки, всички пратки са приети, дори някои ги носят като хамали, така че... Именно от всички носталгични препратки, които виждаме и в твоята немалка колекция и изобщо в продуктите на Funko Pop, се сещам да попитам. Funko направиха колаборация преди години и с Покемон, които имат над 1025 персонажа. Ти имаш ли Покемон и какво ще се случи, ако тръгнеш да събереш всички? Ами не, нямам Покемон, между другото. Аз доста, така както аниметата, имам доста така известни серии, които всъщност не събирам. Не е заради големия им брой. Всъщност на Disney фигурките са може би над 2000, не знам, ще излъжа. Имам фигурка 1670 и нещо, така че са доста като брой. Просто наистина те са твърде много на Покемон, но са ми много еднакви и като цяло не е моето. Не съм ловила покемони в София, ако това ще е следващия въпрос. Беше много известно, но не съм. Какво усещане ти носи именно това занимание? Цялата колекция, да я подредиш, да събереш, да намериш нов елемент от нея. Ами виж, може да започнем отговора с това, че всъщност ти ме пита как започна моята Funko Pop колекция. Аз казах хронологично как е започнала, но всъщност първото нещо, което се случи вече след като имах двете си Funko Pop фигурки първоначални, беше, че ми излезе в социалните мрежи едно момче, което имаше доста за тогава. Може би към 90 Funko Pop фигурки, беше си направил супер яки снимки с тях, беше ги извадил, беше се снимал до тях и аз бях като вау, в смисъл, това да имаш толкова много Funko Pop фигурки е нещо уникално, аз наистина му завиждам на този човек, как може да има толкова много, в смисъл това е супер готино. И нали, дори не можех да си го представя като мащаб да притежавам нещо такова. Във времето нещата, както виждаме, се наклониха по друг начин. Но за мен всяка една фигурка като цяло е приключение и всъщност точно Funko Pop колекцията ми ме накара да разбера, че всъщност всичко е възможно и че когато човек прави нещо, точно защото му харесва, а не, както казахме, с комерциална цел, прави го защото това е негова страст и е нещо, което наистина му е не просто хоби, нещата се случват. Аз също не знам как се случи цялата тази колекция, като мащаби, като стойност, смисъл. Ако някой ми е казал, че наистина това ще бъде възможно, може би ще да му кажа, смисъл никакъв шанс. Но наистина, когато човек го прави и му идва отвътре, и това по някакъв начин прави живота му по-цветен и красив, защото всяка една моя колекция, която ме заобикаля, по някакъв начин е нещо, с което аз се занимавам ежедневно и не мога да си представя живота си без това да имам хоби като цяло. Просто нещата се случват естествено. Много благодарим за този разговор и магията на Funko Pop, която ни заобикаля. Надяваме се, че когато постигнеш следващия си майлстоун от 2000 бройки, отново ще можем да се видим. Разбира се, още на 1500. И аз също благодаря, че всъщност ще покажете на хората моята колекция и те ще могат също през екраните да се докоснат до това, което правя и може би да открият и те искра да направят това, което те обичат.